тайна? Не помня. Не знам. Така че... Да. Сега ще ви покажа моя дек от Roblox. Ето го моя дек, някой ще кажа, че е много слаб. Ето го втория дек, който и един път не съм играл. Ето го и третия, пак също. Също втория дек. Това е спирата на място на балона. Някой ще каже, че е много. Да, знам. Сега слагам мускитарката на място на Hulk Rider. И се връщаме Hulk Rider, разбира се. О, мале, колко буква. Хора. Това ще ми е нашия дек. Добре. И тук трябва да бъдем малко. Да, така не е добре, няма нужда да нея. И този така си е добре. Само... Не, няма ги окрепваме. Ларк иска да кикнат. Кикнаха. Кикнаха. Ларк. Тя самата искаш. Сигналът си дан. Диди. Диди. Толкова си лош. Излезе, нали? Нарочно. Ето вижте дека на Лари. Също на... Също видите на Свизърт на Градъл, който живее в Крипиковци. О, вече има Елит Барбарианс. Браво! Тоест как е Лари? Не трябва... Лари не трябва... Ще изиграем едно игра, за да видим дали станем 6-та арена. След 3 копи отиваме на 6-та арена. Ето за какво имаме смисъл.
Inferno Mother. Аз кой да ги греба? Аз кой да ги греба? Много съм тъп. Мале, гледай ме просто, човек, гледай ме. Съм си използвах фриза, бе. Балун, баун, бе. Баун, бойс. Това, бе. Тъпки миньон, бе. Fuck bitch. Motherfucker. А, 19. Остана ми 19. No. Craft Mercy. Лари, да те видим малко. Баничка. Вижте. Няма да оставя заразно. Ще трябва да намъртим жадък. Има пари. Пари. Няма да отидем. Няма на Мартин. Има Мартин. На Мартин. Кодексове човек. Стефани. Визард. Стефан. Прес. Рибарк. На компанията. Компанията. Чакай, на коя арена преди играхме? На 6-та арена ли беше? Абе, пак то сдек ли бе? Гадно. Бати, тъпил съм. Бати, забравам. Сега пак аз пускам скелета. Фак. Не се ли в момента? Ето как се нажил. Здрасти! Интерно, приятелю. Аре, бизон. Браве, бизон. Minion powers. What the fuck is this? Motherfucker is this?
What the fuck is this? What the fuck is this? What the fuck is this? What the fuck is this? Oh, money heels. What the fuck? Oh, what the fuck is this? Fuck off! Fuck that! Inferno, ще бие всичко. Отъвите скелета. Аре, убих тази мръсна страна. Мале! Бях пуснал. Бъгна ми се. Гледай, даже не му докоснах кулата. Бах ти майката. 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 Бах ти майната. Бах ти майната. Бах ти майната. Бах ти майната. Гоща гаргата. Гоща гаргата. Машина! Ей, машина! Ей, Вики! Който си е в като ми? Ей, там е белия дарко. Стефан, баничка! Баничка искам. Искам да купя баничка на мама. Искам от мен по-голяма баничка да няма. Искам да стана баба. Вики. Вико, кафата. Беги машинките. Да видим кои са тук при машинките. Вики, може ли лидер? Радо! Вико! Мишака! О, Мишака! Айде, name of the clan Bulgarian troops. Нима чета английски май. Кога ще го рекламирам в Clash Royale България. И ще оставя инфо за него. Здрасти! Здрасти! Да, аз съм зрял, защото зрелите хора викат здрасти.